Здравейте, аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. Това е кратък обзор за случващото се на Форекс пазара. След вчерашния вебинар, който имахме в Active Trades, нямаше промяна в посоката на движение, но искам да погледнем нещо, което може да доведе до промяна в дневните трендове. След като приключи вебинара вечерта, това е някъде около 22 часа българско време, коментари на Доналд Тръмп, че доларът е твърде силен, накараха да има отслабване, доведаха до отслабване на долара, виждате с 70 пипа. И това нещо не е само при евро-долар, а при всички основни валутни двойки. Виждаме го и тук. При долар иена, при паунда също. Паунда продължава всъщност покачване последните дни. Австралийския долар виждаме, че поскъпва срещу щатския, канадски, новозеландски. Ето го. Така, ако минеме на един час се вижда по-добре, както и при златото. Така че може би ще има промяна при дневните трендове, ако това отслабване на долара продължи следващите 1-2 дни. Тук при златото имаме потвърждение на затварянето над последния връх, който имахме при тази падаща звезда. Втори ден на покачване, силно покачване, така че тук вече съм склонен да преосмисля виждането си и за мен тренда вече е възходящ. Виждате, че бързо може да имаме промяна в посоката на движение. Тренда е възходящ вече според мен. При златото, при основните валутни двойки, при евро-долар все още няма затваряне над средната линия. Но ако това стане, ще преосмисля виждането си, че ще има по-продължителен спад и за мен ще стане по-вероятно да влезе в някакво широко странично движение. Долар иена излезна от тясното странично движение, в което се намираше, затвори, както при златото, 2 дни под долната линия, само че на Болинджер, така че вече може да кажем, че е в нисходящо движение. Паунд долар все още нямаме затваряне над горната линия на Болинджер, така че тук имаме няколко важни нива на съпротива, които трябва да следиме. Тук картината не е толкова ясна, въпреки покачването през последните дни. Австралийски, щатски долар. Ако днес покачването продължи, затворим над средната линия на Болинджер, ще приема, че и тук сме в някакво тясно странично движение, фалшив пробив и съответно това са границите на движението. Щатски, канадски долар, виждаме, че вчера след тези изненадващи думи на Доналд Тръмп, валутната двойка затвори под долната линия на Болинджер. Това значи, че влиза в нисходящо движение. Излиза от рейнджа. В следващите дни, понеже петък е почивен ден, ще има по-ниска волатилност, може да видим връщане до предишното ниво и продължаване нисходящо. Новозеландски долар, ако продължава така, ще затвори над средната линия на Болинджер. Това ще покаже, че сме в някакво странично движение. Ето така. Швейцарския франк все още не е сменил посоката, но и това е възможно да стане. Ако затвори под средната линия на Болинджер, тогава вероятно и той ще остане в някакво по-широко странично движение. Виждате границите му. Златото казах, така че това е извънредният апдейт, който има за Форекс пазара. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам весело и приятно изкаране на великденските празници.